Знаете ли, кои двигателни умения трябва да усвои бебето ви през първата година от живота си? Двигателното развитие е процес, при който бебето постепенно придобива контрол върху движенията си, развива мускулна сила, координацията и баланса. Всяко дете има свой собствен темп на развитие, но съществуват ориентировъчни етапи, които проследяваме. От 0 до 2 месеца започва развитието на контрола на главата. В положение по корем бебето постепенно започва да повдига главата си за кратко време. От 3 до 4 месеца появяват се първите обръщания. Детето започва активно да посяга към играчки и да координира движенията си. От 5 до 6 месеца повечето деца започват да стоят с опора. От 7 до 8 месеца започват първите опити за пълзение, което е важен етап за развитието на координацията, мускулната сила и симетричните движения. От 9 до 10 месеца бебетата започват да се изправят с опора и да се придвижват покрай мебели, като постепенно развиват баланс. От 12 до 18 месеца настъпва прохождането и постепенно самостоятелно ходене. Важно е да знаете, че всяко дете се развива с свое собствено темпо и малките отклонения не винаги са повод за притеснение. Ако обаче забележите значително изоставане в двигателното развитие, липса на определени умения или асиметрични движения, е препоръчително да се направи консултация с специалист. Ние в Център Kinezy Life, град Стара Загора, извършваме подробна оценка на двигателното развитие на кърмачета и деца и при необходимост изготвяме индивидуална кинезитерапевтична и рехабилитационна програма, съобразени с възрастта и нуждите на всяко дете. Последвайте профила на Център Kinezy Life за още полезна информация.